Браво! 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 На този ден благословен. От Бог и мама подарен. Роди се моето дете, момиче здраво и добре. И с радост ми сълзи обля майчиното и сърце. Любов и нежност подари, и с усмивки мама тя дари. Кристален звън отекна в нощта, и в 3:10 сутринта изплака моето дете. И с радостни сълзи обля майчиното и сърце. Да си ми живе и здраво, мамо! Браво! Праздник на тази мамо! Браво! Да си ми живе и здраво, защото си ми много скъпа! Е, как? Да? Много те обичам! Ей, Симеон пляска! Браво! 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 Да, Симеон! Да, майче, аз много те обичам, да бъдеш много шепутан. Пожелавам ви! Много те обичаме! Пожелавам ви, хора! Да се радваш на функции, празници, да се видим заедно с децата. Да бъдем много благословени и скити. Пожелавам ви, като семейство, да не поканите и на една година точно, сега има на следващи години. Да. На здрави сега на всички. Те нямат нищо да бъдат мамо, поръчете и вето. Аз съм шофьор. На парчета или да ви дадат... Ами може да че ни пише на режим тук. Нека дай да ги кажа. Добре. Няма на лица. Не разбира се. Взимайте, бабо. Зайко, майко. Зайко, майко. А сега ще гледам. Е, най-накрая го хвана. Чакай. Чакай, бързи. Ела, майце. Айде, бабо.